От 1 април членовете на правителството няма да се возят на автомобили на НСО и да ползват техните шофьори. Официалният аргумент бе оптимизиране на разходите на Националната служба за охрана и насочването й към охраняването на застрашени лица, важни обекти и мероприятия. Решението бе взето от премиера Бойко Борисов. Дебатът по този въпрос възникна след като Министерството на финансите въведе служебно данък уикенд за автомобилите на бизнеса, въпреки че парламентът го отхвърли. Аргументът бе, че се ползвали и за лични нужди и такава била европейската практика. Тогава се чуха призиви министрите да нямат право да ползват събота и неделя колите на НСО. Само министрите ли обаче ползват служебни автомобили? Отговорът е твърдо не. С ведомствени автомобили се возят огромна маса чиновници, а дали се возят само по работа в работно време или ги ползват и събота и неделя, и за лични ангажименти, и за отиване и връщане от работа. Този въпрос е по-скоро риторичен. Иначе каква е световната и най-вече европейската практика? С какво отиват до работа министрите в другите европейски държави? На Запад има наложена практика политици да ходят на работа с колело или пеша. Било поради бюджетни икономии, било поради грижа за природата. Било да дадат личен пример за служба в полза на обществото. Няма значение. Правят го отдавна и то с желание и страст. Кметът на Лондон Борис Джонсън, който има амбицията да превърне своя град в най-чистото и зелено място на света, е страстен колоездач. Екстравагантният градоначалник предвижда веломагистрали да свързват всички части на столицата. Самият Джонсън често ходи на работа в общината с колело. Същото прави и премиерът на Великобритания Дейвид Камерън, който редовно върти педалите до офиса на Даунинг Стрит 10. Дори на 2 пъти крадци му задигат екологичното транспортно средство, докато той се отбива за покупки в магазина. Бившият президент на Франция Никола Саркози често може да бъде видян да бяга или да кара колело към Сен-Тропе, следван от бодигардовете си. Екс-премиерът на Италия Романо Проди също обича да използва колелото като удобно и практично средство за предвиждане. Може би най-фрапантният пример за страстни колоездачи дават холандските депутати. Те ходят до работното си място, парламента в Хага, с колелата. В Холандия обаче министрите имат служебни коли, но само те, чиновниците не. А пред самите министерства няма служебни паркинги. Ако има, то те се заплащат солено. Ако се преместим малко, по-на изток също ще намерим подобни примери. Бившият министър на финансите в първото правителство на Сириза в Гърция, Янис Варофакис, например, също избягваше служебните коли. Той предпочиташе да се придвижва с личния си мотоциклет, облечен с рокерско яке и каска. Дори возеше отзад заместника си Евклид Сакалото, с който после го наследи на ветровития пост. Може би ще ви изненадаме, но и български министър е ходил на работа с колело и то всекидневно, макар и за кратко, защото бе служебен вице-премиер. Става въпрос за Илияна Цанова, която отговаряше за управлението на средствата от Европейския съюз в двата служебни кабинета – на Марин Райков и Георги Близнашки.